Чичо Олег ме докара тук на една река и какво да ви кажа, приятели, второ изтичане, някаква майка брутална. Здравейте, приятели на риболова! Днес се намираме дълбоко в сърцето на Гърция. На 1000 км почти от Пловдив, където ще се опитаме да направим един интересен риболов. Тук сме по покана на националния отбор на Гърция по риболов, така че тепърва предстоят много интересни моменти. Моят гост днеска е Олег и той ще ви каже няколко неща за риболова на тази прекрасна река. Той е бил вече и знае горе-долу какво се очаква. Тук сме по покана на гръцки отбор, който участва в републиканското на Гърция. Ние ще помогнем да се реализира тяхния резултат, но в промеждутъка, в който имаме около час и половина свободен, прескочихме до близката река. Тук има един вир, който позволява риболов. Нашата цел е да фанем 2-3 кефала за около час и половина с добри размери и след това се захванем с дача, за която сме дошли. Очакваме добри риби. Не много като брой, но добре като количество, като качество. Видяхме вече няколко риби тук долу във вира. Водата наистина е много чиста, кристално бистра, така че се надявам с тънки корди и с добри линии, така да успеем да ги излъжим тези риби. Да, целта ни е 2-3 риби за 1 час и продължаваме. Останете до края на видеото, за да видите резултата. Ще моля се изкараш сам да мога да снимам. Бая ги бала. Рибата, между другото, наистина е много добра. Браво, Олег. Олег, кажи няколко думи. Как е хвана тази риба? Риболов на дребни кефали в Гърция, небрежно, показвам, с кука без контра. Между другото, Олег си хареса от моите куки. Да, Митито ме прецака, даде ми кука без контра, но това не ми пречи. Да. Покажи ще то кажа прекрасен. Нещо технически. Да. Който си мисли, че една контра от порядъка на 1 мм би издържала тая риба, не цялата кука, в много голяма грешка. Контрата държи стръвта, не рибата, обяснявам. Хубаво кефалче. Според мен, мое мнение е над 2 кг. После имаме кантар, ако го намерим, ще ги изтеглим. Риболова продължава, приятели. Абонирайте се за канала, защото предстоят много интересни неща в днешния ден. Приятели, повечето от вас ме знаят, че аз не обичам да лова с тънки линии, когато очакваме едри риби. Така че започвам с една сравнително тежка пувка за този вир, но пък водата лъжи тук, че е плитка, доста е дълбока. Така че ще ползвам оливетка. Тъкъмче, което съм си направил предварително, не е нещо особено, но повода ми е доста така по-дълъг. 14 ми е основното, куката ми е 9. Мъничка е, обаче мисля, че ще се представи добре. Двамата ще ловим с болонези 6 метра. Моята корда основна е, мисля, че около 16,5, повода ми е 14. Просто не искам да губа едри риби. Олег мисля, че е заложил днеска на 12 флуорокарбон, така че вероятно ще има по-големи успехи от мен от към калванета.
Но пък от към реализирани риби, КПД-то мисля, че моето ще е 100%, за неговото не знам. Така, заради бистрата вода, аз реших днес да заложа на малко по-тънък повод. Калваните сигурно ще бъдат повече. Въпросът, нали, какво ще извадим от това, което ще ни клъвни. Избрал съм по-малка кука, която ще скрия с 3 червия. Така, и се надявам до второ-трето изтичане да имаме рибичка. Идеята е да минем в средата в дебелата вода. Изключително интересно място тук. Трудно място, е трудно за риболов, защото има камъни, бърза вода, различни дълбочини в самия вир. Може би в порядъка тук на 2-3 км. Вчера доста се разходихме, разгледахме места, но само тук успяхме да видим някаква дълбочина. Реката просто е много плитка и много трудно се намират перспективни места за риболов. Турни 2-3 прашки, така хубаво бел. Сега ще стрелна. Обилно бел. Първата рибичка, повода 12. Не знам, моят приятел Митко дали е разпънал кепа. Не съм го разпънал, обаче Аванса е по-мек. забързо ще го разпъна. Заради тънкия повод. Ние в нашите тактики с моят приятел Митко в риболова са като севера и юга. Той обича дебело, аз обичам тънко, но не мисля, че ще има проблем. Даже за моите разбирания 12 повод не е и от тънките. Хубава риба, около килограм и половина, може би 2. Точно в средата на горната устна. Тоже отзад кепа и сега само ще пусна тя влиза. Да, около толкова, между кило и половина и 2. Айде, оле, честито. Мерси. Доста бързо дойде първото калване. Спираме микрофона и продължаваме риболова. Рибата е доста трофейна, приятели. Олег сега ще ви я покаже, хваната е точно в центъра на горната устна. Така ще ви я покажа рибата, защото Олег тук нещо му се зави. Ето е рибата. Прекрасен кефал, може би около 2 кг. Доста добра, доста трофейна риба. По мое мнение около 60 см и нагоре дори. Приключваме 2 часа риболов. Доволен си? Да, като за 2 часа бива. Сега ще изтеглим рибите, да видим, мисля, че Сега ще вземем само под 2 кг и половина според мен лично няма риба. да видим сега дали ни работи кантарчето първо. Това старт, няма да педе. This is not good. Има. Чудо! Така, даваме. Гръцкия Нула. хок е с нас. Да ни кажат хората, че има лъжа и измама. Няма. Мите, асистирай. Асистирвам, секунда само. Да, аз да асистирам в кантара. Ти ще ги покажеш.
Така, приятни риби. Пак казвам, мисля, че под 2,5 кг няма. Ето, да покажем 0. Първа риба. Гръцките кефали са по-слаби. Гръцките кефали са по-слаби. Кило и 8. Тази е доста голяма риба. Дълги са просто. Слагаме другите, да видим 4 риби колко тежат. Продължаваме. Кило и 800, добре. О, трябва да натиснеш он. Че се е фиксирал този резултат. Така. Следващата. Оп. Кило и 600. Кило и 600. Пак добър резултат. Можеш ли да държиш? Не знам дали ще мога. Тази сега ще има 2 кила. Айде да видим, тази ли е най-голямата? Не колкото и да са, мислиш, че са по-големи между другото. Но са прекрасни. Да, 100% ги има 2 кила. Ох, 2 килограма точно, 2,20-2,80. И ми издържа реката вече. 6 кила имам тук, 2,300. Ох, помагай. Нулата. 0. За да сдържам. Аз сега го включи, пусна. Али, аз ще помогна малко. Дръж. 0. Кило и 700. Добър резултат. Да. Значи, според мен лично бяха доста по-големи, обаче явно са по-тънки са и по-дълги. Но пак са страхотни и прекрасни риби. Снимай. Така. Давай. Пускаме. Правят яки такова. Яки подскоци. Кажи само как ги хванат тези риби и... Много приятно. Бързата вода, правят страхотно удоволствие. Стрелба на бял. Както при нас. Да, класика, само че имат малко повече риба. Имат малко повече риба и доста по-бистра вода, бих казал. Благодарим ви, че изгледахте това видео до край. В следващия епизод ще видите как протече републиканското състезание по риболов на Гърция. Как се представихме като треньори и успяхме ли да завоюваме призовите места. Ще проследим класирането и тънкостите на риболова в това 3-дневно съревнование.